Не го разбират. Нашите деца не разбират старите падежни форми. Ому, ему, примерно. Нашите деца не са свикнали езика да мирише на нафталин. За нас това може да е голямо усещане и привилегия да говорим така странно, но те не са свикнали. Така че при промени задължително има, то няма да има логика да има друг текст, ако няма промени. Но промените по никакъв случай, аз в никакъв случай не ги възприемам като лоши. Тоест, трябва да се види какви са промените. Може не всякъде да са уместни. Аз не мога да говоря за всички промени. Но така или иначе, промени в смисъл на отразяване на новите реалности на новият език са задължителни. Категорично. Трябва да изберете 39 имена или поне имена, които свързват групи, книги. Категорично има, да не ги казвам всички, но има имплематични имена, с които свързват наистина цели групи книги. Като кажем Соломон, се сетим за почти цялата премъдрост на литература. Отиваме притчи, Соломон, премъдрост Соломон, Еклесиаст, песен на песен. Четири книги имаме свързани традиционно с името на Соломон. Друга такава личност е Самуил. С Самуил свързваме първа и втора с това известни в западна традиция като Самуилови. Книга Рут, по една много проста причина, това е абсолютно недоказуемо. Книга Рут започва случи се в дните на съдиите, Байомин Шофетим на еврейски, т.е. съдийския период. Що е съдийския период? Значи Самуил е написал, това горе-долу е логиката. Не е издържана, но все пак традиционно се приписва на Самуил. И книга Съди. Ето пак четири с Самуил. С Давид свързваме Псалтира, естествено. С пророците всяка книга носи името на съответния си пророк. Исаия, Еремия, Даниил, Езекиил и малките пророци съответно. Ездра и Неемия също са до голяма степен свързани с двете исторически личности. Ездра е религиозният водач, Неемия е бил администратор. Той е бил виночерпец при Атаксеркс и в средата на 5 век, като трябва да се върнат, или по-скоро в началото на 5 век, като се връщат, някой трябва да ги административно да ги води. Това е възложено на Неемия. И отиваме към книга Парлепомено, която най-вероятно се касае за исторически сборници, които са писани или които са редактирани и оформени в царския период от религиозни общества. Върнете ме, ние говорим не само за библейски писатели. Ние говорим за религиозни общества. Около пророците винаги е съществувал един тест, така ги пишат и в стария, лик пророци или общество пророчество. Дори пророка, стария пророк, Еремия, да не е писал, писал е Варух или някой негов наследник. Това се свързва с втората част на въпроса. Дали се представяме кой точно е писал книгата? Ми книгата на пророк Еремия е писал от Варух. Сега как да кажем, че е написано от Еремия? Той пише в 36-та глава, разказва как Варух записал неговите думи. Тоест, това, че книгата носи името на някой, не означава непременно авторство. В еврейски език има един предлог кле, буквата ламет, с отдолу шива, казва се ле авторес. Това е на, авторско на. Книга на Даниил. Ма тя може да е колкото на него, лично той да е написал, толкова може да е посветена на него. Тоест това ле отваря, за съжаление, много широка врата, през която мога да влязат всяка хипотеза. Дали е на него посветена, дали е на него притежание генитивно, дали е за него, т.е. пак някакъв тип посвещение, дали е по негов образец, както е при псалмите, написан псалма, той не е написан от Давид, ама е написан по негов образец. Това са различни варианти. Така че за авторството се говори много трудно и много прецизно и никой не бива да се смущава от това нещо. Исаия, книгата на пророк Исаия, огромна книга от 66 глави. Огром, в която ясно личат пластове. Значи първата част се говори по един начин, втората по друг, третата по трети начин. Първа хипотеза. Писал е Исаия през различните години и в различните години по различен начин светоусещането му било и различни думи използва. Човек пише по един начин. Както пише в началото, така и накрая. Словохотливият си е словохотлив, интровертът си е интроверт. Няма как да има такова развитие. Значи, може да има развитие в мирогледа, в различни книги, както е при Соломон. Започва с песен на песните, влюбен, търси живота, пие му се вино, аз съм алмира с еклесиаст. И вика, без суета на суетите, всичко е суета, в крайна сметка.
Там да, но при Исаия не е така. Там просто има езикови промени и в крайна сметка в Исаия има три пласта. Исаия 1 глава, 45 глава, 46-55 глава, 56-66 глава. Три слоя има в Исаия. И те са наречени от науката. Първо Исаия, второ Исаия, трето Исаия. Никой не може да каже от кой точно са писали. Това са вероятно речи на Исаия, които са ги записали три различни човека. Променя ли това нещо авторитета на книгата? Връщаме се към идеята. Автор, писател, редактор. Не знаете ли колко редактори са бърникали из Моисеевото петокнижие, докато дойде Ездра? Да ги проследим, да видим дали те са читави, да им проследим происхода. Няма смисъл. Йосиф Лавия се опитва да вкара едно фарисейско сващане, кои книги Аджаба са канонични. Той казва, книги, които са написани от богоизбрани мъже, книги, които са написани в обещаната земя и книги, които са появили до секването на пророческия дар, т.е. времето на Малахия. И ако сложим такива критерии, първи проблем, Моисеевото петокнижие не е написано в обещаната земя, в обетованата земя. То е написано вероятно в пустинята. Затова нека да ни поставим човешки критерии, там където божествените вече са утвърдили нещо. Безсмислени са. Нищо няма да ни доведе това нещо. Сега да се опитваме, той въпросният митрополит Филарет, какво е казал. Стените, дето поставим ние човеците, те не стигат до Бога. Те са си нас между човеците, такива паравани, като в туалетната не се виждаме какво правим един друг. Това са такива. Нека не се опитваме и в библейския текст да поставим такива. Няма смисъл. Никой не са тайна тези всички въпросни митове, легенди. Вавилонските особено, Гилгамеш и прочие. Безспорно, първоначалното човешко знание се простирало горе-долу на едно място по един и същи начин. Ако се върнем към темата за сенанското разсеяние на народите, той родът е бил човешки, е бил един. Всеки през разпъсването си е, всеки си е помъкнал част от преданието по някакъв начин. Нормално е тези предания да си приличат. Още повече, нещата, както са сказани в Битие, първите глави, според мен няма тук човек от вас, който да си ги представя точно така, както са разказани там. Значи, това е един образен език, който съвременният автор е използвал за съвременниците си. Битие първа глава, и Дух Божий се носеше над бездната и я мътише, буквално глагол мерах ефект, глагол аркав, мътя. Вижте, Битие звучи абсурдно. Ако Битие го четем днес, с нашите познания, с това, което ни е като информация в главите, ние ще сметим автора за идиот. И нещата, които пише за невероятни. Но не бива да го четем така, както не са разсъждани. Трябва да го четем така, както е разсъждал онзи човек. Номада, който не познава нищо друго. Стадото, птицата, гнездото, яйцето. Вижда, че птицата лежи на яйцето, оп, отдолу излиза пиленце. Няма фирма градус, нали? Няма такива работи. Има чудеса, които стават странни неща. И този, който описва раждането на света, се опитва да го опише с тези неща. Дух Божий мъти. Точно думата е мътя, Духа Божий стои на праматерията, така я мъти и хоп, долу почва да се ражда живот. Това е представата на тогавашния човек. Тези представи са пак повтарям, еднакви за различни човеки, защото те са тръгнали от едно място. И всеки е помъкнал нещо със себе си от това предание. Ако има повече фантазия, го е развил в някаква посла. Ако има по-малка фантазия, не го е развил. Ако има така качеството да послъква, малко го е пораздуло, вероятно. И така се раждат различните митове на различните народи от там нататък. Затова не е ненормално да имате един и същи происход като разказ, като факт, но по различен начин са разказани. И в същия този библейски разък Битие, ако го четете нататък, земята произведе злак трева. Земята е Бог, тя произвежда сама. Така стои в нашия текст. Земята ражда. Не Бог, земята ражда. А то в текста еврейски стои и накара Бог земята да произведе злак трева. Има едно специално построение в еврейски хифр, да се казва, което имаме първопричина и извършител на действието. Тоест, самият текст, първо, на иноевропейски език, тези неща звучат невъзможно. Значи, повярвайте, чел съм и немски преводи, и английски, и с нашите, няма как да се преведе това нещо.
така както е написано на еврейски.